картина е равна на 1000 думи, нали? Но когато говорим за картините върху нашите пари, отговора на въпроса кои са тези 1000 думи въобще не е лесен. Което е вградено в българският лев е свирепо и то е гавра с нас, но не е изключение. Парите се използват за послания, показни и скрити, буквално в целия. 100 лева. Да. Ето аз имам на себе си за щастие 100 лева. 100 лева. Този купюр е подписан от шеф емисионен тогава Мартин Заимов, в скоби Голдсмит. Мартин Закмет, художника, уважавания професор. Гледам клипове един след друг в YouTube за символите в българските пари и в тях най-различни хора и най-малко журналисти от различни медии повтарят едни и същи странни неща. Фигури на смъртта, сатанински знаци, масонски знаци, поругаване на национални символи и личности, както и прокоби, конспирации и какви ли още не зли магии тегнат над българските пари. Има ли истина в тези ужасни твърдения? Защо има кол забит в гърба на лъва? Защо има копие в сърцето на Алеко? Защо пипала на октопод обгръщат бебе, а до тях седи смъртта? Защо никой не е застанал пред камера или дори не е написал два реда текст какво означават тези неща? Всички обичаме конспирациите. Те могат да бъдат интересни и вълнуващи и освен това могат да предложат лесно обяснение на сложни или необясними явления. Но при тях ли да търсим отговорите за нашите пари? Защото конспирациите освен всичко могат да подхранват страха, раздора и ненавистта в обществото. Разглеждам банкнотите и да, странните и на места зловещи символи са там. Гледам ги, четя, търся информация в интернет. Но в официалните документи на БНБ те сякаш просто не съществуват. Уважавания български художник професор Кирил Гогов е отговорен за оформлението на българските левове, както и с изработката на българския национален герб. Но защо му е на него да поставя такива неща в банкнотите и въпреки, че е запитван многократно да не дава обяснение какво означават те? Ясно ми е, че нещо не се връзва с всичкото това, което изчетох и изгледах, но въпреки това, защо никой вече 15 години не е дал нормално обяснение за тези неща? На какво се дължи липсата на каквато и да е официална информация от институциите, при положение, че е засегната тема от национално значение и доста хора задават въпроси? Та нали все пак българските пари са не само финансов инструмент, но са и част от нашата култура и история? Вече е късно през нощта и решавам да си легна. Но един въпрос не ме оставя на мира. Възможно ли е това да е истинска конспирация, със скрита цел и неморални мотиви? Или е просто пъзел, който мога да се опитам да наредя? Последния работен ден на утре.
от седмицата. Опитали сме се в нашите 3 часа и половина тотира на нова телевизия да съберем всичко най-важно и всичко, което най-много ни вълнува около нас. Предизборната обстановка с съответните политици, които сме поканили днес. Всичко сме се опитали да съберем. Възможно ли е това да е истинска конспирация? Или е просто пъзъл? Нека се разрова сайта на БНБ. Вече видях, че в раздела за банкноти в обращение има само базова информация. Затова ще потърся в архивите от преди 2000 година, защото банкнотите са в обращение от 99-та. Трябва да търся информация за обществените поръчки и търгове, конкурси. Опитвам се да намеря нещо свързано с изработката им, но часове по-късно резултат няма. И затова започвам да търся на посоки и сайта. Периодични публикации, извънредни публикации, архивни публикации, каталози, брошури, пресцентър, наредби, постановления, закони, закон за Българска народна банка. Научавам, че БНБ е длъжна да пусне подробно описание на банкнотите в Държавен вестник преди пускането им в обращение. Преминавам на сайта на Държавен вестник. Архива от преди 2003-та не е цифровизиран и е в PDF, така че отнема малко време. Брой 55 от 18 юни 1999 година. Страница 59. Българска народна банка пуска в обращение законни платежни средства след банкноти. Пак същата информация като на сайта на БНБ. Няма как трябва да приема вероятността, че всичко това е банкова тайна и колкото и да се ровя в интернет, просто няма да намеря нищо. Скоро ще приемем еврото и може би никога няма да разберем защо има копие в сърцето на Алеко или кол в гърба на лъва. Някъде прочетох, че за изработката на банкнотите управителя на БНБ назначава художествен съвет от 10 души, това са историци, художници и други, които да решат какво ще има върху тях. Така че няма как този екип от 10 души случайно да реши да разположи някакви си графични символи или елементи, просто е и така. Те трябва да имат съвсем ясна причина, за да го направят. И аз ще се опитам да разбера каква е тя. Здравейте! Аз съм Иван Христов, а вие гледате моя филм за тайните символи в левовете. И като казвам тайни, сигурно си мислите, че говоря за миниатурните шрифтове и за маскирани знаци, с които са бъкани нашите пари. Но аз не говоря за тях, а за онези, които сте виждали хиляди пъти, но нямате никаква представа какво означават. Сега може да извадите някоя банкнота от джоба си и да разгледате. И ако ви стане интересно какво означава дадена картина върху нея, тогава ще разберете за кои тайни символи говоря. Защото за 90% от съдържанието на нашите банкноти няма никаква информация и сякаш е ревниво пазена тайна. Така че останете с мен до края на този филм, защото предстоят тайните да бъдат разкрити. В началото на моето проучване смятах, че просто трябва да положа усилия, за да намеря написания отговор някъде. Предполагах, че вече някой е написал какво означава копието в гърба на лъва или защо има нещо като октопод на петолевката. Но написано обяснение никъде нямаше, както сте видяли и в интрото. Затова писах писма на най-различни хора, с надеждата някой да ми върне отговор или поне да ме насочи към друга информация, която да ми бъде полезна да разбера значението на тези неща, а отговор така и не получих от никой. Затова започнах да обикалям музеите. Разпитвах персонала, разглеждах експозициите, показвах на дори случайни хора най-различни
символи от банкнотите, отпечатани на хартия, никой нищо не знаеше, повечето хора дори не ги бяха виждали. Което беше зле за моето получване, тъй като въобще не напредвах, но от друга страна само ме мотивираше да разбера какво всъщност става. Основната теория беше, че става въпрос за банкова тайна. И за това няма информация, и за това хората, които са работили по тях, не разгласяват какво всъщност е значението на тези символи. Това е теория, която ставаше все по-актуална, тъй като попадах на най-различни материали, писани от разни професори, които също само гадаеха какво всъщност има върху тези левове. И затова реших да спра да обикалям музеите и започнах да обикалям библиотеките. И този път обаче отговорите започнаха да излизат един след друг. След повече от месец проучване мога да кажа, че нашите банкноти са събрали огромно количество история и символика в тях. Такава, на която дори Дан Браун би завидял. И сами по себе си са едни малки шедьоври. Но това, което ще видите, е само моята интерпретация за символите. За малка част от тях не можах да намеря обяснение и информация и се надявам с ваша помощ и с излизането на този филм да разкрием и тях. За останалите съм използвал факти и доказателства, подкрепени с логика навсякъде, където е възможно, но оставам всеки сам за себе си да прецени думите ми. И така, както не можеш да сглобиш пъзъл с половината части, така и тук, ако искаш да разбереш какво има върху 20 лева, трябва да разгледаш всички банкноти, за да добиеш представа за общата картинка, да разбереш как са разсъждавали техните създатели. А те са вложили толкова много жанрове в тях. Например, религия, история, изкуство, наука, борба, саможертва, просвещение, литература. В нашите 7 банкноти е събрано толкова много от България, а в същото време толкова малко се знае. Така че негативно внушение ли трябва да предизвиква тези символи, които видяхме, или авторите на нашите банкноти са закодирали история в тях? Винаги съм предполагал, че е второто. Ще намерите отговора на този въпрос и много други в следващите минути. Ще ви покажа и много символи, за които никога не е ставало дума и които не се виждат с просто око. Ще ви разкажа за една японска корпорация, която също е свързана с нашите пари, както и за някои тайни послания в наши паметници, отново по темата за парите. Така че без повече въвъртания, нека ви покажа какво открих. Говори се, че автора на проекта за парите, професор Кирил Гогов, се е нарисувал сам на вече излязъл от обращение банкнота от 2 лева. Това е така от една страна, защото реален портрет на Паиси няма, и от друга, защото самия той малко прилича на лика от банкнотата. Ето защо преди време ми се видя добра отправна точка да стартирам проучването точно от тази банкнота. Но преди да започнем да я гледаме под лупа, искам да ви кажа няколко думи за вече отдавна изчезналата обращение банкнота от 1 лев. Защото тя крие не по-малко интересни тайни от всички останали банкноти. Но също така, още при нея ще се сблъскаме с две неща, които ще се повтарят при всички останали, а именно скритите послания и иронията. Нека да видим защо. На нея е изобразен свети Иван Рилски чудотворец, който е и най-великият български светец. Произхождащ от заможно семейство на 25 годишна възраст, той губи родителите си, а в последствие раздава богатството си на бедните, отказва се от света и става отшелник в планината, или както се казва безсребреник, т.е. отказал се от всички материални блага. Известна история за него разказва как върнал златото на цар Петър, който идва отдалече да го види с думите: «Богатството кога потича, не привързвайте сърце». Живота на светеца е изключително интересен, но аз ще ви обърна внимание не на чудесата му, а на неговия завет, където пише: «А най-много се пазете от сребролюбивата змия, защото сребролюбието, разбирайте любовта към парите, е в коренът на всички злини». И така на първата банкнота от съвременните левове виждаме не кой да е, а именно този човек, най-свята личност, отказал се точно от парите и от материалните блага. Но защо точно него? Какво е посланието? Дали не е
за да ни се напомни, че именно вярата е в основата на всичко важно и че най-вече трябва да се пазим от точността. Сега предполагам, вече виждате иронията, защото говорим все пак за пари. Тя винаги е в основата на научността и лика на първото левче е точно човека, отказал се от тях. Предполагам, че много от вас сега си мислят, че това е просто случайност и едва ли нашите автори на банкнотите са вложили толкова много умисъл в създаването им. На тези от вас, които мислят така, ще кажа само: пригответе се за цяла река от подобни скрити послания и случайности в следващите банкноти. И още нещо в подкрепа на това. След избора на Свети Иван Рилски за лице на банкнотата избухва голям скандал. Започват препирни между Светия Синод и Българска народна банка, тъй като от църквата смятат, че е недопустимо ликът на светеца да е върху пари. Но в крайна сметка БНБ е институция, която не е длъжна да се съобразява с църквата и запазва избора си. И това само показва колко е важно било точно той да е на тази първа банкнота. Но има и още. Отдясно на него има текст, изписан на черковнославянски, на който пише: да не се молим, фарисейски братя, защото който се възгордява, ще се смири. Да се смирим пред Бога, както митарят с пост, призоваващи: очисти ни Боже нас грешните, за да победим фарисейското щеславие и на митарското покаяние да се преклоним. Те двамата пристъпиха към теб. Този текст е от притчата за митаря и фарисея, разказана от Исус Христос и описана в Евангелието на Лука. Но кои са тези фарисеи, кои са тези митари и какво е значението на този текст? Фарисеите по Христово време били онези евреи, които били най-начетени и запознати с еврейския закон и история. Но като най-знаещи, те били най-големите сребролюбци и лицемери, непознаващи милост и съчувствие към обикновения човек и в същото време помпозно шепнещи молитви в храмовете и даващи гордо милостиния, колкото само да ги видят околните. От друга страна, митарите били хората, които събирали данъците на римската власт, наложена върху еврейския народ. По това време не е имало по-мразна професия от тази на митарите, но те били хора, които проявявали смирение и съчувствие към хорската неприязън. И затова четем: не се молете фарисейски, т.е. фалшиво, както фарисеите, и на митарското покаяние да се преклоним, т.е. да подхождаме с смирение и разбиране към проблемите на околните. Притчата на Исус, която е цитирана тук, завършва с унижаването на фарисея и въздигането на митаря, защото смирението е най-висшата добродетел, а гордостта, последният от седемте смъртни гряха, е най-пагубният порок. И така, вяра и смирение вместо горделивост и алчност, авторите на нашите банкноти са заложили най-големите християнски добродетели още в самото начало, с първите символи. Но всеки сам за себе си може да прецени значението на светеца или текста до него. Виждате колко интересна история има още в първото левче и първите символи, а колко още ни чакат. И всичко би било супер, ако нямаше един проблем. Защото, освен ако не четете черковнославянски или не се заровите в историята като мен, как по дяволите ще попиете от добрите послания, оставени тук за вас? И веднага за справка поглеждаме в сайта на БНБ да прочетем описанието на банкнотата. Там са се ограничили единствено до споменаване на името на светеца и Рилския манастир. Няма история, няма поуки, няма послания. И това е най-жалкото в цялата история за левовете, защото въпреки че е вложено толкова много в тях, от самото начало явно е предначертано да остане тайна. Самият професор Кирил Гогов в едно интервю казва, че символите са там, за да разказват история и да ни учат. Но представата на БНБ за тези неща явно е съвсем различна. И това е причината вече 20 години да нямаме никаква идея за посланията върху парите. Ако погледнем банкнотата отблизо, ще видим, че зад текста има изрисувана огромна картина, която е трудно да се различи. За какво разказва тя обаче, както и какво е значението на този символ,
за сега остава загадка. Така че нека да преминем към банкнотата от 2 лева. Нека този път започнем направо с сайта на БНБ, където е записано, че на лицевата страна на банкнотата е изобразен портретът на Паисий Хилендарски. Като във фона са изобразени изографския манастир Фатон, неговия печат и монашеската му килия. А на гърба на банкнотата е отпечатано факсимиле, което е точно копие, възпроизведено от оригинала чрез фотография, от зографската чернова на история, свързано българска с имена на български царе. Изображение на пръстен на печат на цар Калоян и три печата с образи на български царе – Михаил Шишман, Светослав Тертер и Иван Асен II. Също така изправения коронован лъв на Христофор Жефарович, герб на България с три лъва, публикуван през 1483 година в Грюнбергския хералдически сборник. Разбира се, това са много малка част от символите и текстовете върху банкнотата. Нека да погледнем под лупа коронования лъв. Там може да видим как с микротекст са изписани почти всички български владетели от първото и второто българско царство. Но защо са изписани точно в лъва? Една от причините е, че 20 години преди завършването на Паисиевата история, българинът Христофор Жефарович издава книга, наречена Стематография, която съдържа гравюри на български и сръбски царе и светци, както и повече от 50 герба на различни славянски страни, включително тази на България. Книгата на странстващия монах била насочена към духовното пробуждане на християнските народи на база на славното им минало и се предполага, че именно тя оказва огромно влияние върху Паисий при написването на история славянобългарска. Затова и присъствието точно на този герб върху банкнотата е логично. Трите печата, както пише в сайта на БНБ, които са вляво от герба, всъщност не са печати, а са средновековни монети на наши царе, които намерих в интернет и в каталозите, които преглеждах. В долния край на банкнотата обаче има едно нещо, което все още продължава да ме мъчи. Става въпрос за 18-те малки кръгчета с лъвчета в тях. И сега тук трябва да направим много важно разграничение между символите в левовете, което е от ключово значение, ако искаме по-нататък да разберем посланията върху тях. Аз съм ги разделил на три групи. Първа е на картини на съществуващи обекти, които са изображенията на личности, банкноти, сгради, предмети и всякакви реални художествени творби. Втората група са графични елементи, цифри, обозначителни и защитни знаци, които са символи, които са използвани като палнеж покрай основните, както и водните знаци, нишки и така нататък. И третата група са авторски символи. Това са тези символи, които най-много ни интересуват. Те не са на реални неща и са поставени от авторите, за да разказват допълнителна история. Затова е важно да знаем кои елементи върху банкнотата са истински, т.е. на съществуващи или съществували обекти и кои са авторски, т.е. измислени. Да се върнем на кръгчетата. На тях са поставени още два елемента. Горният, на който е изобразен двуглав орел с кръст над главата, го разпознах като монета от династията на Тертерите. А долният и по-малък като билонва монета на цар Иван Шишман. Така че те, както и останалите монети, гербове и текстове, които разгледахме до момента, попадат в първа и втора категория. Но какво да кажем за тези символи, които определено са в трета категория на авторските символи? Докато разглеждах една още по-стара банкнота, тази от 1994 година с Васил Левски от 1000 лева, забелязах, че там също ги има. Тя е пак дело на професор Голов и ако обърнем на гърба, ще видим, че там подклетваната декларация има почти идентични кръгчета с лъвче в тях. Този път обаче те наброяват 36. Ако погледнем датите за раждането и смъртта на Левски, изписани на лицевата част на банкнотата, може да заключим, че кръгчетата отговарят на неговите 36 години, както и аз предполагах в началото. Но всъщност апостол е обесен няколко месеца преди да навърши 36 години, на 35. Така че какво означават тези 36 кръгчета, неговите години ли са или нещо друго, надявам се вие да може да кажете. Аз мога да кажа само, че такива кръгчета има само на тези две банкноти. Да погледнем отново текста, изписан вляво над волевката. Дълго време не можех да намеря откъде е взет, а и така е преплетен с други символи, че е почти непосилно да го прочетеш. Тогава ми направи впечатление, че последните редове от текста в банкнота са задраскани, което веднага стесни търсенето.
Скоро след това намерих едно издание на Българска академия на науките от 1914 година, което съдържаше превод и 5 оригинални фотокопия на страници от история славена българска, а една от тях много приличаше на това, което търсех. След като го сравних внимателно под лупа, се оказа, че именно тази страница е дословно отпечатана на банкнотата. Но какво е нейното значение? Единствените думи, които разбирах, бяха цар, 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 изписани една под друга. Започнах да прелиствам следващите страници, където е превода, и на страница 59 е единственото място, където има списък с изредени един под друг царе. В най-съвременен превод тя изглежда така. Тук е потребно да се съберат заедно имената на българските крале и царе, колкото се намират и кой след когото е царувал. На следващата страница са поместени 18 от първите български царе според Паисий Хилендарски. Дали не е и това значението на 18-те кръгчета със Славче в тях, за които говорим? Съвпаденията ги има, но няма как да потвърдим. И още нещо. Царуването на Иван Шишман горе-долу се слага краят на втората българска държава и земите ни преминават в Османската империя. И точно неговата монета седи в края на 18-те лъвчета. Още едно съвпадение, което ще остане само като съвпадение. Да се върнем на лицевата част. На нея липсва информация за два символа. Единият е текст, а другото печат. И двата ги намерих в същото издание на История славена българска, което разглеждахме досега. А освен това самия текст го видях и изписан на колона в Историческия музей. Той гласи: Написах я за вас, които обичате своя род и българското отечество и обичате да знаете за своя род и език. Преписвайте тая историйца и платете, нека ви я препишат, които умеят да пишат, и пазете я да не изчезне. Това е отказ от въведението в книгата, който е заглавен като предисловие към ония, които желаят да прочитат и чуят написаното в тая история. Докато търсих превод на този текст в интернет, попаднах на отказ от една статия в научно списание, която беше посветена на българските банкноти. Най-вече на текстовете в българските банкноти, но беше непълна. А не може да си представите вълнението ми най-накрая да намеря нещо по темата. Веднага скочих в колата, отидах в БАН, където се намираше издателството, и се здобих с тази книжка от 2021 година. Статията е на главен асистент доктор Георги Господинов към Института за литература в БАН и на нея дължа най-големия си пробив към разкодирането на банкнотите. Но за нея след малко. Нека да се върне към текста. Защо от всички възможни е избран точно той? Една от причините може да е, че точно в него се съдържа дума свързана с парите, а именно платете, която е единствената за цялата книга на Паиси. Но има и друга причина, далеч по-иронична. През 1972 година към Първо главно управление на държавна сигурност е създаден специален отдел 14, наречен културно-историческо разузнаване. Под патронажа на Людмила Живкова, която е дъщеря на тогавашния лидер Тодор Живков, отделът има за цел да връща, разбирайте, краде български културни ценности, които са в чужбина. В полезрението им влизат стотици артефакти в различни държави. Но история с славянобългарска, която е в български манастир, обаче в Гърция, е номер едно в техния списък. И така още в същата година започва планирането на операция Маратон. Нейната цел е да успее да вкара агенти в манастира, които под претекст, че правят реставрация на документа, да го разменят с фалшификат. След 3 опита и 13 години по-късно, през 85-та, оригинала на Паисиевата книга напуска манастира под дрехите на агент на държавна сигурност, след което чрез дипломатическа поща от Солун най-накрая пристига в България. Но историята не свършва до тук. Представи да стане още по-жалка и накрая дори смешна. Защото в България се оказва, че книгата не може да бъде показана никъде, тъй като е открадната, нито може да бъде приета от която и да е институция или музей. Минават години, а безценният труд гние в различни сейфове на държавна сигурност. 11 години по-късно, през 96-та, уж някой случайно я подмята на тогавашния директор на Националния исторически музей Божидар Димитров и то увита във вестник. Последва доста нелицеприятна политическа ситуация, на която тогавашният президент на България Петър Стоянов слага край
с нареждането за връщането на история Славянобългарска обратно в манастира. И сега след тази история, финалните думи в текста, посланието и пазете я да не изчезне, придобиват съвсем нов смисъл. Отново имаме посланието, отново имаме иронията, отново имаме съвпадението. Всеки сам може да прецени смисъла на този текст. А що се отнася до печата отдолу, това е печата на пройгумен Паисий Хилендарски, същия, който го има и на страницата в книгата, която видяхте по-рано. Така че той просто е препечатан тук, с него няма какво повече да се занимаваме. Това беше за банкнотата от 2 лева, а сега да преминем към нещо много по-интересно, а именно банкнотата от 100 лева. Както казах в началото, бях много развълнуван, когато попаднах на тази книжка и статията за левовете в нея. Това беше в началото на моето получване и очаквах едва ли не в нея да намеря всички отговори. Но бързо стана ясно, че търсенето няма да свърши с тази статия. Тя е основно насочена към текстовете в банкнотите, а не изображенията върху тях. И въпреки това, в последните редове на статията, там където авторът говори за банкнотата от 100 лева, прочетох нещо, което преобърна цялото ми разбиране за символите върху левовете. Чета дословно, става въпрос за обяснение на въпросното копие в сърцето на Алеко. Тук е изобразена траекторията на куршума, пронизал сърцето на Алеко, часовникът, с който е бил в момента на убийството и главният виновник Бай Ганя, убиецът на Алеко. Но това изречение не само обяснява символа върху столевката и копието в сърцето на Алеко. То предлага и нещо като рамка за разбиране на останалите банкноти. А именно, че ако на лицевата страна е изобразена определена личност и около нея има елементи от неговия живот и творчество, то на задната страна на банкнотата може да видим символи и елементи, свързани с неговата смърт. И това, както ще видите, се потвърждава с всяка следваща банкнота. Но да се върнем на Алеко. Какво знаем за неговото убийство? Изчетах много по темата, в интернет има много материали, намерих дори някои книги, заглавени в убийството на Алеко Константинов. И въпреки това продължавах да търся, исках да настигна до първоизточника на информация, тук се споменаваше за процеса по убийството на Алеко. И така попаднах на един документ в Google, което е извлечен от стенографските протоколи, които са записани директно по време на делото, на което съдат убийците на Алеко. В него, в детайли, е записано цялото трагично събитие, така че започваме да четем от него. Пренасяме се на черен път между две села на 11 май в далечната 1897 година. Вечерта около 9 часа в посока Пещера по него с воловете си пътува свидетелят Димитър Панев, който забелязва две фигури, които носят нещо в ръцете си, но не вижда какво е то, защото е тъмно. Когато го виждат, двете фигури си разменят няколко думи и се скриват от погледа му. По-късно те ще бъдат разпознати като радиловците Милош Топалов и Петър Салепов, а онова, което са носили в ръцете си, пушки и кримки. Само на 5 км от тях в село Радилово в кръчмата са се отбили Алеко Константинов и неговия приятел Михаил Такев. Пият кафе, защото след малко им предстои да тръгнат за град Пещера. В кръчмата е весело, обстановката е непринудена, никой не познава Алеко Константинов и той забавлява местните с веселия си нрав. Никой не подозира какво се случва само на метри от тях в другата кръчма. Там е бившият кмет на селото Петър Минков, който отдавна има зъб на приятела на Алеко Михаил Такев и неведнъж е казвал, че ако му отдаде възможност да го убие. И сега той решава да действа. Именно по негова поръчка, двамата местни от селото се спотаяват в нощта зад един бряст по пътя за Пещера с пушки в ръце. Час по-късно по същия път се задава и файтона, а в него дремат Алеко и Такев. На едно място, където пътят е много лош, файтонджията забавя скорост и тогава прогърмяват първите изстрели. Става суматоха. Конете побягват, а пътниците залягат. Но Алеко Константинов повече не се изправя. Около 10:20 вечерта часовникът за него спира да мине.
така, трактората на куршума ли е изобразена на столярката? От експертизите в протокол става ясно, че куршума е учила леко между трето и четвърто ребро. Или с други думи, ако погледнем на това макетче, точно някъде тук. Което е същото, същата позиция, в която свършват и петте линии. И ако приемем, че той е бил задрямал в файтона и най-малкото облегнат назад, на някои места пише, че гледал звездите дори. Ако приемем, че просто се е возил така в файтона и е стрелянал от нивото на хоризонта, то точно това е ъгъла, под който куршума се е забил в гърдите му. В левия край на линиите, или там откъдето тръгват, е изписано едно име – Ганио Балкански. А над името има текст от фелитона и с кореспонденцията на бай Ганио Балкански. Фелитон, който е намерен след убийството на Алеко. Последните изречения от текста завършват така. Колко пъти съм те получавал, че покорна глава сабя не ясече. Не си ме слушал, троши си сега главата. Каквото си търсил чичовото, такво си и намерил. Конкретният текст, който е написан тук, всъщност е отговор на бай Ганио на писмо, изпратено му от неговия внук Стойко, в което той му съобщава, че е задържан в арест и го моли за помощ. Аз издирих писмото на Стойко, за да видя кое е породило този отговор, и неговите първи две изречения започват така. Човек предполага, а Бог разполага. Всички планове, които кроихме за моето бъдеще, са разбити на пух и прах. Моята кариера е окончателно съсипана. Сякаш пророчески думи на Алеко, написани малко преди да бъде убит. Аналогията, че измисленият герой бай Ганио убила създателя си, която е построена чрез символите тук, не е нова. Тя е изказана още от прокурора с встъпителните му думи по делото, където използва бай Ганио като събирателен образ на личностите на лукавия кмет и на простоватите изпълнители. Но те, за разлика от нашия герой, на който се смеем и до ден днешен, увисват на бесилото. И така, нека продължим нататък. На банкнотата виждаме една отворена книга. Разчетох текста там, но той не носи информация, просто се повтаря изречението Алеко Константинов и невероятни разкази за един съвременен българин. Не такъв е случаят обаче с сакото на Алеко, който е изрисуван изцяло с микротекст от негови творби. И сега за това лице. В началото предполагах, че това е илюстрация в някои от неговите книги. И затова изкарах много часове в архива на Национална библиотека, преглеждайки една след друга от най-старите му книги на повече от 100 години. Но нямаше нищо такова. Самите илюстрации в тези книги бяха първо много нарядко и второ много различно от това, което виждахме тук. Защото това изглежда сякаш много детайлно и триизмерно. Тогава ми хрумна, че може би е част от скулптура, паметник. Започнах да преглеждам паметниците на Алеко и така в Свищов открих моята медуза. Но какви ли послания крие лицевата страна на банкнотата? Там, където на предишните две банкноти видяхме завета на Свети Иван Рилски и Паисий Хилендарски. И сега тук, на последната влязла в обръщение банкнота, посланието е не по-малко интересно и хубаво. Авторите на банкнотата са поставили снимка на романа До Чикаго и назад, както и препечатана покана от Алеко за първото масово изкачване на Черни връх. Те разкриват две от големите страсти на поета, освен писането, а именно пътуването и любовта към природата. Това са две послания, отправени към туриста в нас, с които ни подканят да преоткрием света и природата чрез пътуване. Било то до близкия връх или до далечен континент. С поканата на Алеко, освен това, на 27 август 1895 година се учредява и Българския туристически съюз. А за емблема на дружеството е избран митичният и изключително рядък Едълвайс, който е символ на чистотата и безсмъртието. Затова не пентаграм, а именно Едълвайс е изрисуван под профила на поета. За финал мога да кажа, че това ми е любимата банкнота. Личността върху нея, хуморът в творбите му, любовта му към природата, че дори и трагичната история, запечатана на гърба на банкнотата,
Всичко това я превръщат в уникална капсула на времето от живота на велик човек. Или както е казал писателят Христо Пунев, щастливецът си отиде, ние нараснахме, а подир него други се народи. Мястото му в българския живот е все още свободно. Приятели, това беше краят на първа част. Надявам се да ви е харесала и да сте научили нещо ново и интересно за символите в нашите пари. В момента работя по втората част. Там ще разгледам останалите банкноти от 5, 10, 20 и 50 лева, както и много други интересни неща. Така че стойте наблизо. До скоро!